Здравейте хора, аз съм Свет. И днес мисля да направя един такс с братовчетка ми, който се нарича 20 укоряващи въпроса. Този стар го взех в Apple TV. Можете да видите неговия профил, като кликнете на снимката някъде по екрана и му кликнете на лицето и ще успеете да посетите неговия профил. Днес съм тук с моята братовчетка. Здрасти. И нека да започваме с въпросите. Нека да започнем с първи въпрос. Как се казваме? Моето име е Карамфил. Аз съм Павла. Няма да я бъде тая! Само се възикваме с вас. Моето истинско име е Светлин. Аз съм Мария. Втори въпрос е, коя е любимата ни песен? В момента имам две любими песни. Първата е на Ellie Goulding Byrne, втората е на Каси и Уиз Калифа, Paradise. Сори, че ще ви разочаровам всички, но нямам такава любима песен, да жаля се. Нямаш любима песен? Не. Не знаеш ли? Не. Трети въпрос е, на колко години сме? Аз съм на 18. Аз съм на 13. Четвърти въпрос е, коя е любимата ти част от същоположния пол? Ако имаш отговор, отговори първо. При мен трябва да се учите, те са прозорците към душата. Много силно бе. Какво очакваш? Нищо знам, че си умна. При мен е любима част би трябвало да са устните. Мисля, че една жена трябва да притежава много нежни и сочни устни. Казанова. Какво да направя? Пети въпрос е колко Пети въпрос е колко често... Пети въпрос е колко Пети въпрос е колко често даваш култове на сатаната? Сериозно, това е въпрос. Стиляне, скажи какво на този въпрос. Добър въпрос. Да, добър е, но... Нула. Никога. Не отдавам. Изобщо. Ти? Нула. И ти ли? Вярвам Бог, какво да се пее. Шести въпрос е море или планина? Отговаря ти път. Предпочитам планина. При мен въпрос е малко труден. Бих предпочела планина. По-чист Много хубаво да си на чист въздух на палатка, Да. с приятели, със семейство. Чист въздух, няма толкова трафик, докато при морето само говорим. Но пък все пак море има хубава вода. Но пък планината може някой езерце. Да се ципне там. Следви въпрос. Леди Гага или Азис? Леди Гага. Какъв лесен въпрос, Леди Гага. Ето ти цял майва, дали ти обеща. Осми въпрос е, кое е най-щерото нещо, което си правила? Сеща го? Ще ти въпрос не се Не сеща. Значи нещо което съм правил е, когато правя лап денсове, може би, когато се напия. Това гледам много време. Употребявам алкохол и неща такива. При мен нещо не се сещам, но сещам за едно от най-болезните и най-унизителните за мен неща. Бях малка и дядо ми имахме едно ловно куче, казваше се Арт. И бяхме на един хълм и беше полегат и имаше много транаци накрая. И обучавахме Арт и за награда му дадахме бисквити, тъй като всеки път аз настоявах да му ги давам. И веднъж той, тъй като луд иска нещо да яде, не беше ладен и дойде при мен и докато се опитва да ме надуши бисквитите, ме търкуна по този хълм и аз се търкунах право в транака, като това според мен беше най-унизителното и едновременно най-болезненото мое преживяване. Защото може да направя абсолютно нищо за цялото нещо. Девети въпрос е, кой е най-лошият подарък, който си получавал? При мен трябва да са едни чорапи, някъде тук, където имаха някакви меченца, които първоначално за перичка на жаби всъщност. При мен най-лошият подарък, който съм получавал е бил чадър и чорапи също. И аз кой не е получавал чорапи? Десетия въпрос е, какво най-много мразиш в противоположният пол?
Аз лично мразя, че жените са голями инати и че в доста от случаите излизат прави. Не сме инати. Да бе, не сте инати, много голями инати са даже жените. Не сме, вие сте по-големи инати от нас всичко. Еми, може да се препредят, обаче жените са по-голями инати, аз така мисля. Аз мисля, че ще ви е след тая. При мен най-много мразя при мъжете е като се държат супер надути. Така някои мъже се държат с някои жени, сякаш са им тяхна собственост, като също не е така. Право си. Искам да добавя, че много мразя жените, които са кифли. То кой не ги Които са мрази? надути и се правят за нещо, и си мислят за нещо повече също. От другите, въпреки че това изобщо не е така. Вярно си, има такива жени. И то доста. Извиня си въпроса. Обичаш ли пържени, пътладжани и тиквички? Не. И аз. Съм им голям фен. Това си въпрос. Куче и котко? Труден въпрос, но ако мисля да трезвено, ви казва куче. И аз си имам куче. Как би кръстила детето децата си? Ти си първ. Да. Аз бих искал да имам близнаци. Момче и момиче. И бих ги кръстил Никол и Ник. Или Никол и Николай. Аз бих искала да имам само момиче, но в случай, че ако да си установя, но бих трябва да кажа за момиче. Така че Лола за момиче, Георгия ако е момче, направи дядо. Четвърти въпрос. Кое ти е любимото детско от детството? Като малка харесвах по-мъжките детски, така да кажа. Всъщност за това доста ми се подикаваха. Така че Югио. Аз бих казал Покемон. Пета си въпрос е в кое животно искаш да се преродиш? Защо? Аз бих искала да се преда в някаква голяма хищна котка. Не, че вярвам много в тези неща, но имам, че сякаш в предишния си живот съм била такава някакъв хищник. Те са много свободни, красиви и умни животни. Затова искам да се преда така. Да си. Аз бих се преродил в панда. Защо? Защото те да ти спят по цял ден, нищо не правят, не трябва да учиш. А каква точно обикновена или червената да се на панда? Добре. Или в някой тигър, защото те лавят плячка и всичко друго. Разбирам те. 16 въпрос. Опиши братовчетка си с 3 думи. Лесно. Ти си първ. Добре. Умна, забавна и красива. Много благодаря. 3 думи за теб. Умен, забавен, досаден. Благодаря, обичам досадните хора. Да, прекеф, да. 17 въпрос, който даже мисля, че не е въпрос. Имитирай звуците на умираща крава. Олеле. Ти си първ. Следващи въпрос. Как си прекарваш свободното време? Това даже пак не е въпрос. Не е въпрос, това аз танцувам, пиша книга, истории и такива, тем подобни работи. Обичам много да слушам музика, да гледам филми и сериали и да чета понякога. Свободното си време ми е достатъчно. Доста често го прекарвам в YouTube, гледайки някакъв сериал, защото не ми се сваля за и подобни. И често в други моменти пък прекарвам да си търся ново хоби, което да ми е забавно. А в останалата част го изпълнявам с хобито, което съм си избрала. Good one. 19 въпрос. Който е избран от нас? От теб. Да, добре. Какво би предпочела? Да си зависим от наркотиците или да си зависим от алкохола? Бих избрала алкохол, защото наркотиците може да кажа, че имаха лош ефект върху един от моите родни. Аз също бих избрал алкохола, въпреки че знам, че... Повдяваш като пиеш. Не, говоря само за мен, говоря по принцип, и двете са много гадни неща, но бих предпочел алкохола. Мисля, наркотиците са много лошо нещо. 20 въпрос. Не, това пак също не е въпрос. Нарисувай братовчетка си. Дай.
Така, и се готови с задачата. Кой ще прави? Ти. Айде да дамите. Не ти. Добре, аз. Та-дам! Открих нещо. Това изобщо не го бива в създаването на нещо. Знаеш колко време съм се опитал, много хубаво изслух. И още хубаво изслух, потім да гледам нещо. Притеснявам се малко за обувките. Хареса ми бритонът. И за остатъкът ми е на криви. Мисля, че си хубава. Малко ти е несиметрично тялото, имаш малко голями крака, голям глава, бритон и това е усмивката. Не, че сега. Предварително се извинявам. Мисля, че трябваше да рисуваме профили, при което аз изобщо не струвам. И единственото, което мога да рисувам е главно анимационни герои, защото това са ми по-личната страна. И ето продукта на моето производство. И ето какво ще видиш, да ми се сърди. С 50 години. Тук се опитах да му направя носа, но го направих много мличък и далеч от устата направих втория, пък мен го направих много накриво. Прическата му направих малко по-дългичка от необходимото. Устата ми е. Да, знам. Вижте ми, очите ми. Да, кои са? Нещо така. Не ме бива да правя друго, освен анимационни герои и същества, които са фантастични. Хайде си да те снимам. И фантастични същества, така че. Аз мисля, че се справите добре. Може да е много по-лошо. Да, може. Може да правим пътици. О, да, може. И ще ги сложим. Това беше днешното видео от мен. Искам да благодаря просто четка ми, че участва в клипа. Ти ме накара, но накара си прекара доста добре също. Ако ви е харесал клипа, уверете се, че сте го харесали, лайкнали. Това е интересно, се абонирайте за моя канал, ще ви забавлявам още много. Довиждане!